Здравейте и добре дошли в днешното видео на Brawl Stars. Ще игра с един мой приятел. Пожелавам ви приятно гледане. Хайде. Хади. Казва се Хади. Леле, разцепват ми фамилиите. Единият е слаб, другия е силен. Двамата сме страшно силни. Нали? Айде, Глория! А, не, тази със Соня Пауър. El primo is here. El primo is here. Face of Fury! Аз не може. Защото те двамата целят отдалеч и аз като съм отблизко. Видя ли какво ми направи тази? Айде. Веднъж убих колата. Няма да вкараш ти. Ето го взема. Айде. Леле, Петре, супер много се забавя. Ще вкарам, ако бях цели, щяха да я хвана. Имаше шанс да я хвана. Super Red. Super Red. Като го спозна. Само трябва да се видя. Така, и аз ще си ги видя представено. Заплювам си Джаки. Тази Джаки ще ти изкопае една дупка. Май тя влиза вътре. Сигинур. Играта името Сигинур. El primo! The show must go on. И ти, приятели мой, сега не... Той ще спре ли да се хвърля мангиста? Още това. Ай, пази на врата. Аз ли? Не, той. Не, като са двама. Сега ще добие двамата. Ще вкарам. Аз е мой гол. Анкраме се. For pain and for glory! Не, той има. Супер. Леле, аз си. Ама не може да използвам. Сега ще кампя. Да ти таковам в на... Чакай. The show must go on. Помощ, господи! El campeón! Залях на 86. Елава, пич. Заслучава. Ако умреш си. Ну. Петре. Що е това си използва? Какво да направя? Пак си ну. И ти от едната, аз от другата си. Soy el mejor! Ще отидеш от другата или? The show must go Санур? on. Victory! Това, изключителна победа. Как ще се казва на отбор? На отбор, глупаци. El primo is here. Така. Оставят ми 6 купи до 1300. Получу 500 кредита. Ура! Айде бе, господине. Играеш ли? Не. Добре. Играеш? Абе, който е новия? Ще влиза в играта от една седмица. Vámonos! Кое? Ей, това да го прави. Може да си. Защо ми фризва играта? Маме да не умре. Давай със сърцето си, душата си. Пази се! Няма да целиш. Ей! Защо играта ми фризва на куче? Да, а не. Какво се разгоняваш, бе? Абе, интернета ми е... El primo! Стана
Проблем. Помощ! Види. Заради ми се пауър. Искам това видео да направя на 20 тия. Добре, не тир. Така пише в играта. Какво? Преди... Да. Интернет е ладно. Стана работа сега. Да, явно искам. Ама гледай го колко е превъгледно. Сигур, но е Глория! Да, господа. Купнит. Това ще го гътна, нали? Но е Глория! Абе, сега да им кой ще спечели сега. Много се интересувам от това. О, 1000 коина. Оня кривогледия, ако спечели... Кривогледия много бива. Хайди. Арле! Мисля, че трябва да излезеш. Баш, тъпата игра. Да ти серим на Brawl Stars, да ти серим. Мога да те спектейпам. Да, не ти мога. Ти получих 50 коина. 500. А, да, е. Сега, кариер броля. Трябва да можеш по-траш. А това директно. Carol is my name. Geology is my game. Чакай да си взема. Ти можеш да не ставиш го. Rare. О, разсеквам. El primo! Да, ще добием, бе, ние сме най-добрите. Да, добре, в коментарите. Ау, няма да убие. Да, може ли явно да убие Франк? Абе, леда, толкова не може да ме оцели. Не може, бе. Ама, ако гледате това видео, напишете в коментарите. Ел Примо може ли да убие Франк? Ако нямаше пауър, ще да го убия. И аз и при мен, ако нямаше пауър, ще да го убия. Абе, този тъпи е. Явно да. El primo! Ел Примо, отиде. Не, бягай! Ще оцелея? Но. Добре, че спайка като удари, нали, нулата ни шипчета, ако има стар пауър, му се въртят. Няма да умра! Ще ги убия. Ти ме учаса. Казах ти късмет. Да, в началото не знам как ще изгубим. Сега ще го бия. Искам да Кенджи. Искам да края да стана едно в едно с последния отбор и да видиш, че ще убия Франк. Face the fury! Да, Франк е бот. Значи той Франк, докато замахне и на пауър и
убил, също убил. Това не беше честно. Кое? Това ще... Изи ми е, бе, лесно ми е. Айде, раждай се да вземи къмчета. Ще те изумути. Дресното. И сълзичка. Бих Леона. Този господин, който е човек. Има Едвард Морт с 11. Това е проблем. Това е Морт. Ай, на баша не е Морт. Това е Кенджи. Нико. Ти ще ги убиеш, нали? Ма защо не ги целиш, като починеш? Ма цели ги, ма няма хъна. Колко квест се изпълни? Rare. Rare. Също да ми даш шария. Гадно. Да видим 10 О, най-последно за Дарил. Аз нямам такива... Имаш такива достатъчно. За разприема, обаче нямам... El primo is here. PowerPoint. PowerPoint! Така се казват. El primo is here. Искам да... Да хайпърчарджи на Дарил. И не може. Едгар, той е... For pain and for glory. И миналия път така. Аз бях на втори. Има някаква тара. Една за моята тара. Това е тарама. Абе, Мишка, ще те притиснем зелената праднята. Аз го бих. Как ми време ще го стига? Аз си го заслужавах. Ще го бия заедно. Нали взехме да загубим. Казах ти! Не бих сега екзит. Добре, да тая дишка няма ли зареди? О, не. Кенджи си For pain and for glory. вече не сме. Абе, няма да го взема аз. Какъв си? Ти беше по-близко до мен. Няма отборен игра. Няма отборна игра в твоята душа. Това прозвуча тук. Аз помня как преди най-много да събереш 20 ранг на герой. The show must go on. Имах много 20 ранг. Добре, ще се бъде. Не умря. Аз ще го бия. Абе, този е много опи. Мога да убия си. Не, защо бягаш на тази пътища? Кой това там ме отведе? Добре. Ама исках да не го използвам, докато имах щит. Еми сега така ще се менкаме. Един не умира и другия се съживява. Докато другите не се избият. Let the carnival of carnage begin! Майко, то съм на 3 хита. Ей, ти гледаме, ще да видим четвърти. Това му е плач. El primo. Сега
Надолу. А пуснах на нокаут. Добре. Не добре. Зле ли? Не зле. Тъжконико, Зорко. И ти сама 10 секунди след като си го пуснал и вече като ме е почнала играта, ти сега ли осъзна? Ти казвам те, какво ни горко, тръгна да го казваш преди да излезнат другите герои. The show must go. Да. Къде ги винаги? Като дойдат. Не искам да целя на слабо в хараста. Защото ако съм далеч от тях, те ще ме убият. От дявол, е много противен. Те аз пак ще седя така. Ма няма ми се заради пауър, трябва да оцелят няколко. Оцелете ме! Singolor, my gloria. Оцели ме! Може ли? Singolor, my Добре, gloria. зарадим си пауър вече. El primo. Не стана The show проблем. must go. Това не трябва да се неща. Браве! Не, аз ще ги убия. Абе, хора, в техния отбор всеки път умира. Даже ама... Singolor, my gloria. Кой? Добре, няма ли да дойдете да помогнете? Добре. Загубихме ли го? Кирил ти спели играта. Кирил велико. Леген. Нещо. For Spain and for glory. Какво е? Още една победа и това на старта. Йо. Това ли искаш да направиш? Ой, до сек. Аз ти чаках повече от една секунда. Добре. Франк. Искам да остана единствено с този. Ще го размаза като бременна хлебарка. Няма. Абе, ще го бият и казвам. Singolor, my gloria. Помощ! Господи, помощ! Дай на майка ще бият. Не, стукаме! Ей, гадняр! Бус! El primo. Петре, ей сега се пусна тук. То тромах циганин. Ще ги убия, бе, ще ги убия, спок. Singolor, my gloria. Бях ги... Ако ми беше зарадил пауъра малко по-бързо, може да изкочи пак да им избягам. О, едно канал. El primo. Не, смятай. Просто предишно чувствам, че нещо не се справя. Ой, да ти! Какво ми с глава? Искам бърз да не се намесват наново в нашите битви. One to one. Думай, че нека да умеете. Да, виж, опасно. El primo. Айде направим ми батъл, ти ще отдай лата сега. Искаш ли? Как ми взе кила? Взема я. Super rare. Добре, аз няма да ти. Значи, правим friendly battle. Friendly battle. Не. Чакай,
е в моят отбор. Чик. В момента ме... Ме изключи всички ботове. Ма изчакай ти в момента... В момента си в моя отбор. Ами Наси изключи всички ботове. Не съм в твоя отбор, бе, Петре. То няма отбори. Добави ме, няма значение горе или долу съм. Няма значение дали съм горе или долу. Ай, издери даде. Избраза вече. Чакай да си оправя хубавите настройки на... For pain and for glory! Ама то... Чакай. Това е този гаджет? Да, добре. Аз съм реди. Айде без да взимаме такива. Да, айде без. О, да. Как ще го правим, нищо? Когато се заеди пауъра, ела да спим близко като мъже. Си умрути пешни. For gloria! Какъв дълъг удар. Без да искам. И как бяга като нападна. Не им шок. Sigurd, for gloria! Извиняй, без да искам. Подрежи пак. Аре, удари, удари. Това гнущия. Още най-де. Реванш 3 от 5. 3 от 5 не ме интересува. Пак ще бия. Какво пак ще ме биеш? Аз ще бия. Как ще ме биеш? Да. Къде ще бия? Face of fury! Това се зарежда за време. Ама това се зарежда за време. Ще намеря. Ученце. Еми аз се бий като мъж тогава. Ама моите и двете не се зареждат. Си голяма мишка. Ама аз пак ще убия. Face of fury! Къде се криеш? Значи сега ако може ме взимаме боксове, ще да съм. Трябва да чуя. Face of fury! Аз обиколих карта за двата. Намерих. Абе. Не си го насочи за това. Си господин и жена. Ей, хайпърът си заради нея. Face of fury! Sigurd, for gloria! Primo! The show must go! Ти си... Ако не целиш отдалече... Айде този път с жимане на кутийки. Да не мога да кемпиш по храстите. El primo! Сега къде си? Би се като мъж.
това. Играй с Дари. Rare. Добре, искам да сме на някъде на по-тясно. Добре, избери друг мап. Ще избера я. Айде на дуел. Не искам дуел. Като не мога. Хайди, момче. Аз съм реди. О, какво? Дали си бахме? Добре. El primo is here. Ще видиш, ще те бием, батко. Батко, ще те бием. Паничка, бе. Ама ти от близко не искаш да се биеш срещу мен. The show must go on. El primo. Звърнах ти. Късмет. Soy el mejor. The show must go on. El primo. Face of fury. Много нещо ме направи. Сега ще ми се заради хайпарчарджи и ще се преди. El campeón. Знаеш, че все пак някога ще ми се заради пауъра, така че ще ти хайпарчарджи даже. Емс? Гадна Емс. Пък ще се те бия. Много си сигурен нещо. Сигурен ли си? Не си сигурен. Showtime. Да. The show must go on. Майко. Ево при може да е най-добрият герой, ако може да ударя далеч. Да, бе. My gloria. Аз ще бъдем последните. Face of fury. Мисля да ударя и отдалеч и близо. Ударя да нещо колкото надали. Punch. И това беше късмет. Късмет. Това беше скил. El campeón. Да. Пък ще ми се криеш там в харата. Ще ме затваряш ли в кутийка? Глед. Ще да... My gloria. El primo. Ео, примо и терен. Soy el mejor. Тая е слава. Втората е слава, не е. The show must go on. С един герой даже ще бия. Играем на дуели, ама аз съм успешен и съм само с един герой. Да, разбира се. Еми ти си го вземи. Добре, ще го вземи. Леле, що не го смени, бе? El primo. Какво си проблем? Това е, ела. Punch. Ама от по-близко. My gloria. Той се чака да му се зареди. Скочи към мене, бе. Да, са бим. 1v1. 1v1. Се стигах, може да се... Punch. El И сега с шили ще те убия. Айде, бе. С шелите убих. Да, като имаш супер рей, като стреляш на супер
Там къде го трябва. Не знае какво прави този гаджет и реших да го хвърля и не знае какво прави. Стана проблем. Благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала, харесайте и чао до следващия път.